Еми, днес ще играем на Hill Climb Racing, ама обаче имах и първо видео, ама това първо видео нищо се чуваше там моят глас. Така че ще запиша ново. Аз малко съм си поиграл. Получил съм мотокрос байка, Hill Climber, обикновената кола и супер Hill Climber, която е... Чакайте малко. И супер Hill Climber, която е доста добра също. И от такива квестове аз разказвах за тях в предишното видео, че можеш да спечелиш за нищо награди оттам. И да, аз спечелих 417 диаманта, т.е. от тези два квеста. Ето 100 диаманта и събрах 100 диаманта. И значи в предишната серия, която няма да посна, играхме с Hill Climber. Не обикновена кола. Аз съм я апгрейднал доста добре. И значи днес ще си отварям гаража. Супер. И вижте, аз съм го отварил и преди. Тук сега ще има и i4 engine с карбуратор. Така. Добре. Нека да сложим този двигател тук, за да го апгрейднем. За диаманти има ли? Нека лънчбокс да отворим. Защо да го видях? Така, инлайн 4, трактор, Hill Climber, Monster Truck. Вие се шегувате явно. Мод. Супер. Hill Climb Racing ми направи да вярвам, че мога. Така. Гифт. Дизел 4. Дизел 6. Боже. Инлайн 4, мод. Инлайн 6. Колко двигатели ще получа? Не искам Hill Climb Racing 2. Ако ви хареса видеото, ще играя в Hill Climb Racing 2, но няма. Ще играем с колата от гаража. Добре, разбрах, че има много нови двигатели. Искам инлайн 6 да взема. Добре, нека е тук да бъде. Или да го направя така, за да е по-ясно. Окей, ще взема дизел 6. Значи, стартираме... Надявам се, че ме чувате. Така. Още от начало нещо почне да се преобръща. Само, че и втори лънчбокс ще се събере.
Искам си втория лънчбокс. Вече имам за втория лънчбокс. Колко пъти повторих тази дума, не знам. Окей. Значи, тази игра е с коли, както разбирате. И тук имам доста добри физики и доста меки пружини. Доста меки пружини. Една истина, може да скажа. Тук е играл някъде за първи път в 21 може би. И сега да ви припомня, ние в началото играхме с такава кола. Да, тук може да си настроимаш. Махаме се. Не на тая карта. Специално съм избрал по-ужасна кола. И казах, че с тази ужасна кола няма как да се стигне до никъде и няма да стигне чак до 400 метра. Или 500. И още да ви обясня какво са некфлипове. Некфлипове са... Аз да ми не правих флип. Аз не правих флип. Некфлипове са когато е така умреш и се преобърнеш на колела напред или назад да направиш също. И за некфлиповете получих 100 диаманта и 1 километър. Окей, разбрах ви. Значи колата така, колата така. За нищо не сте готови. Значи си купа някакъв лънчбокс, Така. Лънчбокс. Инлайн 4. Трактор. Веша! Какво? Вие шегувате ли се? Тази игра просто ме благослови. Не страх. Къде си? Тук имах даже и V8 май, когато играх, и електрик. Кога с турбината си я исках. Май, че имах също. Мале. Това е супер. Благодаря. Така. Това се нарича звук. Това се нарича звук. Ще звука, че да не стане като с първото видео. Така. Тук скачаме. И знаете ли, че Супер Хил Климбър е само 10 монетки? Сигурно е някакъв истерек, защото той се намираше някъде към края. Той струваше 10 монетки. 10 бяха монетки. Втората кола струваше 75 хиляди монети, тя па ще струва 10. Да ви покажа ли колко е добра?
и покажа ли колко е добра. Това маче от втората част, втората кола. Ето вижте се. Значи, аз съм и апгрейднал, но и без апгрейдове е доста добра. Едно от най-добрите от тук. О боже, о боже. И може да прави флипове, защото много лесно може да прави флипове, защото си има покрив. И ако имам късмет, сега няма да го изгубя. Ето, виждате ли? Флипове ти дават 1000 коина, т.е. ти просто получаваш пари за нищо тук. Буквално. Ама цените на колите тук са луди все пак. Бакфлип. Никакъв бакфлип. Така. Продължаваме. Маля, аз съм екстремално гляден сега. Надявам се да вие сладко, ако ядете. Така. Значи, мотокрос байка е такъв, който може да правиш много трикшотове. Тоест, например, да се преобръщаш и да правиш някакви флипове най-много, може би. И да стигнеш 1000 метра. Аз почти съм стигнал до 1000 метра. Короната е максималното, докъде съм стигнал. С тази кола или въобще. Не знам. Просто с тази кола. Това не е кола, е... Добре, ще го наричам кола. Съм стигнал 924 метра и до там не ми стигна мотора. Мотора беше много слаб. И сега мисията ми е да стигна до там. Да стигна до 1000 метра. Това е с флагчето, което е. И това па се сгънал. Не бе, Comerical Break. Може би на тая въобще не крипи реклама завършваме. Чао на всички, надявам се, че ви е харесало. Боже господи. Надявам се, че ви е харесало. Чао, чао.